договори незаконен трафик на мигранти през българската граница към Германия. Това стана съвсем така с лекота на Марин Николов. Какво се случи, Марин? Обадихме се и готово. Тръгвайте, момчета. Да, много лесно се получи. По простата причина, че то беше по един оставен телефон в една своеобразна обява, видеоклип в социална мрежа. Буквално, TikTok, да кажем, да, социалната TikTok. Мрежа. Буквално там не само този видеоклип, ами и други, показват нагледно как става преминаването на не само на нашата граница южно-южната, ами и на границата от на северните ни граници, съответно през Румъния, през Сърбия към Европа, на мигранти без документи, главно от арабския свят, тъй като клипчетата, които ние открихме, пак казвам, без особени усилия, са с надписи на арабски, с арабска реч. Доста интересни имена, нали? Да. Доста интересни изречения за обява, да не издаваме ти. Да, интересни имена и прякори, но общо взето една цяла палитра от маршрути, от начини по които да се премине границата, от цени, от оферти, които най-така акцента на нашата работа е не толкова да се задълбочаваме в някакви сериозни, много тежки криминални схеми и да се внедрим вътре в тях и така нататък, ами просто да покажем как всъщност едни такива точно схеми са много по-късни. Вече. Да, вече. И да попитаме защо са толкова спокойни тези хора по социалните мрежи, не само в TikTok, имаше и на други места, но главно там. Това, което успяхме да съберем като материал, пак казвам, едно лесно разследване, ако можем да го наречем така. Не е лесно разследване, просто преминаването на границата вече е лесно. Гледаме Марин Николов сега. Този мъж прави дупка в оградата на турско-българската ни граница. Надпис на арабски върху кадъра гласи: оградата на границата е създадена за лъвове. Продължаваме да я късаме. Това не е ексклузивно видео от тайни източници, а общо достъпен клип в социалните мрежи. Рекламен. Всеки може да види десетки като него. Въпреки че незаконният трафик на хора е престъпление и предвижда затвор. Показваме клиповете от мрежата, без да променяме оригиналната музика, подложена от авторите им. Товарим и возим бързо на добри цени. Хамса! Хайде, пътници! 5 май! Тук е императорът Алхайба. Натоварваме и возим бързо на най-добрите цени. Групи JBS през 2 дни една екскурзия. Цена по 150 евро на човек за добри хора. Вече няма шега. Влизането е гарантирано 100 на 100. Няма шега. Долу на екрана в тази конкретна обява превозвачите на мигранти дори са оставили и български телефонен номер за всеки, който иска да бъде превозен. Кюрдският барон превозва хора през пътища А1-51-79-7 до София. Кюрдският барон. Здравейте, пътници! Как сте? Кюрдският барон ни превози до София. Здравейте от мен! Кюрдският барон ни превози до София. Обявеният български мобилен номер се оказва актуален. Наше подставено лице се обажда и успява да разговаря с кюрдския барон. Говори с него на арабски. Казваме му, че сме в София, а заедно с наш роднина искаме да заминем за Германия. Може. Нелегално. Има през Румъния, има и през Сърбия, което ти избереш. Колко пари ще ни струва? През Румъния 5000 евро. До Германия, нали? Да. Сигурно ли е? Ако е рекал Господ, колко време ще отнеме това? Ти ако кажеш окей сега и платиш чекването, пращам те там, където ги събираме. Утре, в други ден, има превозване. Обаче трябва да оправиш плащането. Плащането тук ли е или къде? През офис. Тук в София ли? Да, в София. Обаче аз този офис не знам къде е.
Как така? То всеки знае. Трябва да питаш за него и ще го разбереш. Питаме няколко души от арабски произход, живеещи у нас, за така наречения всеизвестен офис в София. Посочват ни два такива офиса в центъра на града, които за сега ще запазим в анонимност. Шефовете им редовно приемали парите от мигрантите и им давали цифров код, който да съобщят след като вече са прекарани през граница до целта им, разказват нашите източници. Така, след като чуят кода, хората от офиса превеждали парите на каналджиите за свършената работа. Подобен трицифрен код чуваме и в този пореден клип от социалните мрежи, в който превозвачи се хвалят как са изкарали група мигранти през западната ни граница. 13 май. Абу Файсал, твоите пътници вече са на път за Белград. Тук Абу Герах 919. На път за Белград сме. Днес пътниците пристигат. Който иска да ми се обади, да смята, че вече е там. Рекламираният трафик на хора коментира професор Владимир Чуков, специалист по процесите в Близкия изток. Те са една брой фирми, които се борят за клиентела, които предлагат различни видове услуги, различни маршрути, различни условия, ако щете, имат си собствени гидове, местни хора, които работят с тях. Аз винаги съм ги сравнявал, както са туроператорските фирми в една нормална цивилизована държава. Те един вид казват, елате, вижте, ние организираме, помагаме на мигранти да влязат нелегално, незаконно през границата. Откъде според вас идва това спокойствие? Големи опит, който имат натрупан. Офисите, които се рекламират, са вече според мен толкова много, че ако съответната реклама вдъхва недоверие, някакво напрежение, вие си досещате колко по-малко клиенти, в кавички естествено казвам, биха се обърнали към тях. Езикът в клиповете е основно арабски, понякога кюрдски. Тук обаче се чува българска реч. Салек, салек. Да. И какво направихте, майко? Мъже подканват мигранти да излизат от бус с търговишка регистрация във вътрешността на страната ни. Ази, София, София, дер, дер, го. С нарастване на търсенето и конкуренцията идва и смелостта на превозвачите да се рекламират, казва Чуков. Някъде около 2015-16 година се читаше, че тези хора въртат някъде около 3 милиарда долара. Може би някъде в навечерието на COVID-кризата, тогава, когато намаля много трафика, те достигнаха 5 пъти повече. Читаше се тогава, че са някъде около 15 милиарда. Защо обаче мигрантите са толкова уверени, че няма да ги хванат? За клиповете им питаме първо специалиста по киберсигурност Ясен Танев. Те използват социалните мрежи, за да могат да ги разпространят, но и да се скрият за тях. Ако погледнем информацията, която имаме за една снимка на мобилния телефон, ние можем да видим кога е заснета, дори можем да погледнем местоположението. А когато изпратим тази информация от телефона през Viber, част от информацията изчезва. Ако отворите видеото, което вие ми изпратихте, се вижда, че със сигурност няма данни за локацията. Има още по-малко данни за типа на устройството, които другия файл може да бъдат намерени в оригинала. Макар и публично недостъпни, следите от дата и местоположение остават, казва Танев. Социалните мрежи ги съхраняват. Освен това, каква по-ясна следа за властите ни от мобилен телефонен номер? След като BTV без проблем получи оферта за нелегален трафик, питаме, знае ли за всички тези обяви МВР. Говори директорът на главна дирекция гранична полиция до 15 юни Русица Димитрова, която към края на работната седмица бе освободена от поста с заповед на новия министър на вътрешните работи. Разговорът ни е от преди това. Факт е, че ние имаме задържани такива лица вследствие на качени видеоклипове с тези автомобили е показателен, че ние работим. За нас основната причина е мерките, които се предвиждат за процесуална принуда и за налагане на обвинения на тези лица. Ние имаме случаи с лице с 5 досъдебни производства за 2022 и 2023 година. Имаме друг случай с едно лице, което има 3 досъдебни производства за това, че превозва мигранти. Министерство. Каналджийството у нас се наказва с затвор до 5 години и глоба от 3 до 10 000 лева.
Често обаче се стига само до условни присъди. МВР предлага увеличаване на наказанията за незаконен трафик. Това според Русица Димитрова би убило смелостта на трафикантите да се рекламират. Иначе потокът незаконни мигранти към Европа тази година силно нараства. Само в последните три месеца опитите за трафик от Турция у нас са се увеличили с 40%, казват от МВР. Тези през Италия и съседни държави по централния средиземноморски маршрут обаче са скочили с 292% за последната година, казва Димитрова. По-различното е, че имаме по-малко с около 40% задържани лица във вътрешността на страната. Имаме с 75% по-малко задържани на изход за Сърбия. И имаме с 50% по-малко задържани тази година на изхода ни за Румъния. А наред с голямото търсене и предлагане, нараства и броят на бити, изнудвани или изоставени мигранти у нас след конфликт с трафикантите, казва Владимир Чуков. Инцидентите са най-често заради неполучени пари за услугата. Пример за такъв случай е този клип, разпространен преди дни от потребител в социалните мрежи. На него отново чуваме българска реч. Давай, брат. Целта на тази публикация този път не е реклама. Надписът върху видеото гласи, цитирам: моля, споделете този клип, за да стигне до властите. Той е направен, за да се изнудват роднини. Не знаем тези момчета живи ли са или не. Помагайте. Приемете ги като ваши деца. Подобни сигнали от роднини на мигранти или от правозащитни организации са ежедневие в гранична полиция, казват от МВР. И добавят, че за последните месеци полицаите са намерили или спасили десетки пострадали. Бягащите към границите ни все повече ще се увеличават, прогнозира Владимир Чуков. Според него така вещаят и политическите заявки за изгонване на милиони бежанци от южната ни съседка Турция.